Моля коменданта да изведе състезателките. Наградите в категория жени боди фитнес ще връчат господин Патрик Ангелов, президент на Българска федерация по културизъм и фитнес, и инженер Ким Мерджанов, президент на спортен клуб Масал Арт Пловдив, член на управителния съвет на Българска федерация по културизъм и фитнес. Пето място на днешното републиканско първенство, диплом за участие за Юлия Салова, Dark Angel, София. Четвърто място от републиканското първенство за 2015 година в категория боди фитнес за Мариана Конзарова, Белев, Варна. Трето място, бронзов медал в категория боди фитнес Деница Велиславова, Драганички Джим, София. Второ място, сребърен медал и вице-шампионска титла за Даниела Стоилова, Пауързон, София. Шампион на България за 2015 година в категория боди фитнес Милена Иванова, Масал Арт Пловдив. Категория боди фитнес шампионката Милена Иванова и нейните подгласнички. Наградите връчиха инженер Ким Мерджанов и господин Патрик Ангелов. Съберете се всички заедно за една обща. Радо, вече не те виждаме с това отдолу. Ще ми свети или... Благодаря ви, дами. Нека оставим шампионката с нейната награда, минутката на шампиона Милена Иванова, Масал Арт Пловдив. Аплодисменти за Милена Иванова. Аплодисменти за нейният треньор Пепи Борисов.